Хай YouTube, аз съм Барбеги и днес ще направя една том в Extreme 5 и ето е томбуката. 3 фулсета, 4 голд блока, 4 емералд блока, 4 тъм блока, 8 голденки, 8 легендарки, 1 Sword Sharp 4 Fire 2 и 2 Sharp 5 Fire 2, 1 Full Bow към 4 стака Obsidian и 1 стак стрели. И това е томболата. За да се запишете, пишете запис. Първо сабскрайбвате клипа. После го лайквате и в коментарите пишете запис и ника, който ви е в сървъра или в Minecraft. Например, Нилмак 10. Ето това пишете в коментарите, Слънче. Добре. Да напишем. Не мога да го. Щети. Не става нещо. Бъгва се пак. Тук клавиатурата ще я сменя. И да, това беше от мене. Надявам се томболата да ви е харесала. Както казах, сабскрайбвайте и чао YouTube.